Здравейте, хора! Вчера ви казах, че от днес започвам с тока-бока, тъй че започвам. Това е първи епизод, като искам да кажа, че всеки епизод ще е по 10 минути и ще го качвам на дългите видеа, понеже на шортс 3 минути не ми стигат. Аз тук вече съм си избрала героите и ми измисляла име. Това е Лора, Мила и Тео. Започвам, като вече съм разтегнала дивана, но може да се прибира, както виждате. Може и да се такова тук. Ще спят двете момичета. За жалост, леглото събира само един човек. Аз съм пробвала много пъти да събере по двама, но не събира двама. Само дивана събира по двама, даже се очудих. Така, тук естествено са ми всички настроения, които имам. Имам май още, но просто... Ето, това не знам какво е, но просто това е последното. И да, реално, тъй че започвам. Сега стават малко, чакайте да им такова, малко разсърдени, защото още им се спи. Така. Това мисля, че ще подхожда. Така се едно им се спи. Не, че в тях не нямат храна, просто чакайте да сгъна по-точно дивана. Само не мога. Стига да е. Така, готов. Вече още им се спи, тъй че вече са развеселени, понеже първия ден ще ходят. Решила съм да ги сега да са в в този магазин, където шивашкия. Тъй, че искам просто да им сменям аутфитите, защото само с един аутфит. Това е за прически, аз не знаех. Да сменям аутфитите, защото с един аутфит няма как. Ето това трябва да е, понеже ми прилича на такова. Тъй, че да, това е първи епизод. Ще ми напишете в коментарите дали ви харесва, за да правя втория. Ето ги дрехите. Защото може да не ви хареса, може да ви хареса, може и да не ви хареса. Тъй, че да. Да, доста пъти така си викам. Взимам си тази рокличка за това момиче. Мисля, че много ще отива. Взимам си... чакайте да си взема на чанта. 2 даже. Ето така. Да им взимам старите аутфити все пак. Тя ще се с такава рокличка и понеже не трябва много хора. Хора, вижте колко пократително изглежда. Тази рокличка за това момиче. Да, събира се в една чанта, но като близначки с тези две готини рокли. Естествено и за момчето имам такъв костюм, като не бе, ето така, този костюм искам. Хора, така, взех някакви неща. Взимам една такава рокличка, жалко, че няма повече. Но просто много яки дрехи имам. Това има, тия са мини костюмчета. Тук има даже още дрехи. Тук има дрехи по поръчка, които правят. Аз имам тук доста дрехи. Мисля, те са направени доста дрехи по поръчка. Тъй, че просто да. Сега ще чакайте да избера. Може би забелязах на всичките тези дрехи, ги прегледах и са сега тук. Взимам тази черната рокля задължително. Чакайте тук малко по-правно. С това слагам тук. Тук са... Не искам този костюм да си. Това го връщам просто. Which the тук също има яки неща, но са само костюми. Аз не искам костюми. Тъй, че... Просто да. Може да взема тази рокля. Или блуза, не знам. Затова я взимам в тази турба. Взимат си турбите и отиваме към къщата да им смена аутфитите и да ги подреда реално. Така, чакайте. Цъкаме на къщата и ще е огромно приключение. Аз много обичам да гледам дрехи, без значение какви са. Така, идват си с чантите за щастие. Защото иначе щехме да се връщаме, ако са били там. Много ми хареса как ги облекох. Така,
Сега ще ги подредя някъде. Аз не знам къде. Тук имат някакви дрехи. Но много на ма кефът, тъй че това просто си взимам новите. Хора, не ми стига мястото и трябва да ги слагам тук при книгите, понеже имам още супер много дрехи. Да, ето тук, чакайте. Ето тук ги сложих. И да. Тъй, че не знам сега какво, след като ходиха на шопинг, мисля да върнат тези турби. Да ги върнем. Обичам така. Да. Хора, искате ли така да снимам? Но мисля, че е тъмно, тъй че спирам светкавицата. Да, това е светкавица. Може би познахте. Сега трябва просто да върна тези чанти, защото просто не ми трябват. И просто излизам и отново влизам в къщата. Сега може би ще ходим в храната, за да ядеме. Да, цяло. И да. Така, има просто някакви супер готини неща. Ако искате, мога да ви направя рунтур. Чакайте, не си взех това момиче. Така, да направя рунтур на къщата. И не само на къщата. Сега тук да седнат, понеже не знам, защо тук ни остави. Но взимам и двамата. Ето така, да ми е по-бързо. И ще си вземат, може би, бургер. Или пица, не знам. Но мисля, всеки да е бургер, пържени картофки. Затова просто да. Не, типе. Така. Това да снимам, защото малко ми е трудно да снимам и да взимам нещата. Така, изчекайте, йоп. Хоп. Вече като са яли, сега отиваме за десерт. Изчакайте да ги сложим тук, понеже не искам много да ви пренасям. Взимам ето от тук десертче. Хоп. Чакай, айде да. Хоп. Така. Къде отида момчето, бе? Чакайте. Ето го. За това момиче. За него синя поничка, понеже, нали, е момче. За другите бяла поничка. Айде за тебе синя, поне хванах. Има още такива салати, но мисля, че това е достатъчно. Айде по една близалка. Понеже за другото момиче няма близалка. За нея има торта, разбира се, че се шегувам. Да, вие това гледате. Ще взимам това. Тъй, че просто на всичките давам, защото не тебе, бе. Така, след като са яли, след като са избрали нови аутфити, мисля, че е време за следобеден сън. Така, чакам просто да ми зареди. Хора, много се изморих да говоря просто. Да. И аз се изморих, честно казано. Сега ще разтегна дивана. Тук да спят момичетата. Аз съвсем случайно хванах момичетата да ги сложа на дивана, честно казано. И да. Тъй, че просто да, сега ги чакам да се наспът. И след като се наспът, не знам какво ще правя. Просто ще ми свърши времето, защото вече имам горе-долу 1 минута. Ще им направя нови аутфити, може би. Да ги снимам, нали, за вас. Може и не само за аутфити, тъй, че чакайте таблета. Такова. Окей, айде да кажем, че вече са се наспали. Хоп. И сега ще им направим по два аутфита на човек. Тъй, че нека видим. Нека да започваме. Първият аутфит на Лоро. Няма да спиш. Така, ето и го първият аутфит. Вторият аутфит на Мила. Чакайте. И третия аутфит на Тео, който игнорирайте тези дрехи на пода, но да. Сега втория аутфит. Ето го, изчакайте да фокусира. Първият аутфит, който е на Лора, втория на Мила и третия на Тео. Благодаря, че останахте с мен до края. Имам точно 10 секунди да ви кажа всичко.
Другия епизод може би го очаквайте след Нова година, понеже сега, нали, са празниците и няма как да качвам. В смисъл няма как да качвам толкова често. Тъй, че може би на 4 или 5 януари очаквайте втори епизод от мен. И да. Целувки, Лора, Мила и Тео. И мен. Чао!